връзка, ама и съкъл съм се взел. Ето, пристигаме. Жори, ще бръкнеш ли тези табуретки на страни? Ще се оправи табуретки да няма да Здравейте, пиленце! Две за по-става. Айде сега. I couldn't care less. I have an iPhone here. Ето като. Пускам я, бе, тя не ще. Виж, Лиса, къде е бати? Айде при бати. Наталка отива. Бати, ще те хване, ще те хване. Лиза. Ще си дойде. Лиза, елете. Детето живее в свободна страна И не може да го притеснява. Лиса, какво има там на маска? Гледай на маска какво е. Оставя как? Оставете сте и от който за тебе. Хей, ръчички, хей ги две, те ме слушат най-добре. Айде, так е лапо. Хей, ръчички. Да пуснем музика, песнички. Айде. Жоро, остави сама да пусна. Я пусни музика. Говори се за много добави хилови добре. Браво. Ей, Пусни. ей, мама, къде си ти, бе? Така. Къде си ти? Знаем на кой ще те заведе на отпадане. Нека ми интересва. Натали, като ще грабне лъжитата, да те зачуди, нали? Баба Галя я поведе нееднозначно към черпака 16. А там какво е? Я, Жошка, ти се заеми. Я извика. Айде, трети път. Къде е ключ от почтата? Да, бе, Лиса! Вземи Къде е хляб. ключ, бе? Лиза, къде е ключ от почтата? Няма да е като мама да я шеф. Лиса, бе, виж го това тук. Модел ще бъде. Натали ще бъде фръц. Ще бъде Модел фръц, ще да. бъде. Ще станеш фотобомба. Браво! Манекенка. Да, бе. Браво, Тя Лели. това си харесва. Нали имате и дъщеричка? Да, тя Лели. сега има... Браво! Я да видим още нещо избери. Я какво друго ще харесаш? Да, певица. Айде, певица. Браво! Браво! Ама се от шоу бизнеса, се от шоу бизнеса. Айде сега нещо от бизнеса на бащата избери. Айде сега. Я нататко да Дай сега. видим. Нататко нещата къде са? Я да видим сега. Айде, сега помисли внимателно. Лиса, бе, къде е Galaxy Tab, бе? Това е Да лесно. не знае, да не грабне обувка. Жоро, не дей, Жоро, Жоро. не. Жоро. Викам да не грабне обувката. Така, моето момиче много доброжелател. Имаш на телефона си игра много. Виж сега, избери точно това срещу ДВД-то и долу. Картишката, бе, вземи картишката. Вземи да станеш Да, банкерка. точно така. Ти ще Да е видиш все напълно парички. това, което избрала до сега. Хей, ръчички. Бата, че ако сложим някаква храна, тук тя ми кога ще го грабне. Къде? Ей, чакай! Мамо, може да сложим една храната, да видим дали ще стане Не, готвач? храна не. Готвач. Готвач! Баба я сложила черпака. А баба къде? Къде е баба? Къде? Лиза, къде? Добре, Лиза. Ей, баба, Я служите бабата да избере бабата. Абе, гледай.